много варианти. Мисля, че е удачна кандидатурата. Ще ли предложението? Предложението е мое, нали чухте? Ваше единствено и само. Да. Някакъв натиск върху вас имаше ли за тази кандидатура, господин Орешарски? Казах, че сме обсъждали различни варианти с ръководството и на двете групи. Вие сами разбирате, че без тяхната подкрепа не мога да измисля каквато и да е друга кандидатура, която да мине. Тоест, обсъдена е с ръководството на парламентарните групи и мисля, че е удачна. А с какво надделя тази кандидатура? Ми с това може би, че специалиста не е вътре от системата. Търсехме умишлено външен специалист, за да може да се преструктурират някои активности. Опасявате ли се от обществен натиск? Какви ще са първите задачи пред господин Пеевски? Моля? Какви ще са първите задачи пред господин Пеевски? Пише ги в програмните приоритети. Добре са разписани, мисля. Възстановяване на държавността, в това число и пресичане на контрабандни канали. Не се ли опасявате от изказванията ми, които имаха така чисто реваншистски характер спрямо Бойко Борисов и Цветан Цветанов от зала на господин Пеевски? Вижте, последните няколко седмици чухме много изказвания, които според мен не бяха до край премерени, сигурно и от двете страни. Надявам се с течение на времето да се успокои парламентарната обстановка. Опасявате? И нещата да тръгнат по-гладко. Опасявате ли се от обществен натиск? Недоволство. Недоволство, защото тази кандидатура, така ли иначе, е много спорна. Зависи какво точно разбирате под обществен натиск. Мисля, че на втория ден имаше демонстрации срещу кабинета.